Здравейте, аз съм Шарок Екс, мен е Бамон Пай, както виждате, днес играме GTA 5 онлайн и започваме с Rock and Rock. И така, това състезание е само за Sand King-ове, както пишете, пише задължително с Sand King. Сега ще го вземе, то явиме директно сме на него, давай директно взимай тоя. Ето така, не сме кой знае колко хора, не знам на какво се дължи това, но почти никой не е влязъл. Но все тази сега започваме 4 човека, нали 4 сме? Да. Да видим дали някой ще вземе друга кола. Дали е прочел или не е, сега ще видиме. Това нещо пише Sand King задължително, защото пак ще караме по реките. Ау. Добре, мисля, че всички сме взели. Да, точно така. Еми добре, започваме. Колко е дълго състезанието? 4 мили нещо. Ау, това си е бая. Последния път на такива 4 мини завършихме някъде 15 минути с Sand King или с друга кола, беше се тая. Добре, за сега сме първи, другите лад, защо толкова бавно бе? Ние се едно някакъв буз взехме, видим, ай сега тук мали на завоя. Така, оле-ле. Фак. Какво е това дърво тук бе? Дърво насред нищото, what the fuck? И офроуда започва. Прекрасно начало иначе. Това дърво много ни прецака, но все пак в момента на първото е не мога да му разчита името. Тук твърде съм далеч от телевизора, за да го видя. Някой левна е супер. Чакай, четирима сме. Тунеле. Интересно. Така бе. Не знам, може би някой е джойнвал. Или не, то пък не можеш да джойнеш. Опа. Ако си... можеш по пътя. Не по пътя, не можеш по пътя. Тук трябва да е. Давай. То там си имаше точно откъде трябва да се мине. Ти обаче го подмина. Давай. Няколко човека започка да заобикалят. Браво на тях. Ние обаче тук си минаваме. И успешно взимаме чекпоинта. Тръгнаха ли да заобикалят? Нагоре си. Ето тука нагоре. Оле-ле! Какво е той бе? What the fuck? Чакай, дай малко по-наляво. Тук ми се струча по-така. Давай! Не. По-татъка май. Не ти трябва толкова засилка, колкото да се качиш, защото това чудо ще го изкачи. Просто трябва да уцелиш правилното място. Да, ма, не знам къде. Ето от тука може би. Я, ти да ми чекпоинта пък. После трябва да се раз... Мале, другия се качи. Другия намери мястото. Добре, взе чекпоинта, разпавам бързо. И аз го намерих. Само, че той от другата страна и мисля, че са... Това, че надолу... Да, той надолу продължи. Не, човек. Са майки се бъгнете. Не, ти падна просто. Това много е тънко е, човек. Трябва само едната гума, другата трябва тия на... Ей, виж. Давай. Еле, човек. Не. Няма начин. Ей, той откъде го е направил? Ти много се забави за това. Тука няма начин, като гледам. Ей, откъде? Давай, респаун. А откъде тогава? Откъде да знам, просто го направи от някъде. Тук трябва да е. Ама ти много бързаш. Трябва само едната гума да ти мине оттатък. Я ще те обърна. Ето. Ма по-бавничко. Колко по-бавно, човек? Ми аз други оттам видях да го минава пък, не знам. Ле, тука сега стана бъркотията. Чакай. Къде? Трябваше назад да дадеш. Няма начин отстрани според мен. И добре хора, най-накрая го направихме. Сега само да вземем тъпия чекпоинт и добре. След 2 минути може би мъчения, най-накрая го направихме. И продължаваме напреде, само че този първият вече е с много сериозна преднина. И според мен нямаме шанс да го настигнем.
Но ние продължаваме да се бориме до края, пък да видиме. Може и да го минеме на края, но не се знае така. Внимай само да не се взривиш. На косъм беше. Така, сега с другия дано само не лефне, че лефне ли става много лошо. Един вече лефна. След като онзи в началото не знайно кой беше той лефна. Сега и другият и станахме трима. Та, ако и другият лефне и първият завърши, става много лошо за нас, понеже директно DNF според мен е. Но ето, че почти го настигнахме, той тук не може да мине нещо, което може би го затруднява, сега ще видиме. Тук си нагоре, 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 гледай това. Така. Как ти е крива гумата, не знам как ще успеш, ама... Опитваме се тук си наляво. Внимай с борчетата. Мале фак. Ще минеш от тук? Не. Е как не бе? Трябва да можеш да минеш, ако се качиш малко по-нагоре. И... Респаун. Чакай, чакай. Дай газ. Давай, правиш го тука. Само да не паднеш. О, добре, направи го. Мале, така се бях очало вече, че е направо... Добре, тука си нагоре. Само не знам откъде точно нагоре. Давай, завивай. Тук трябва постоянно да завиваш, за да се изкачиш. Не, не, респаун. Респаун направо, няма смисъл. Плюс това и колата ти е счупена някаква. Гре къде табелките сочат, натам трябва да караш. Така, значи надясно... Чакай, не точно надясно. Чекпоинт е някъде на майната си. Е, нататък, давай, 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 нататък, нататък. Нататък ще давам. Ми нататък излизаш по-такова. Не чак толкова стръмно. Трябва да търсиш някое по-нестръмно място. Добре, този май го направи. С огромна засилка. Не. Явно ти трябва огромна засилка. Чакай, чакай, давай, завивай наляво. Дори без засилка може би ще го направим. Наляво, наляво. А така, сега нагоре. Нагоре, тук е по-равничко. А тъй. Ей, такива местенци трябва да търсим. Вижте, че и без засилка го направихме. Той, какво е това, че се засили? Чакай, чакай, не, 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 не. Добре, добре, добре. Тук мина на косъм. Давай сега нагоре, с засилката наляво, наляво. А така, бориме се. И той обаче го направи. Добре, добре. Мале сега, ако можеш да го бутнеш. Стой, стой, стой. Той сам ще отива, той сам ще отива. Внимавай. Внимавай. Какво стана, бе? Спрях, какво да стана. What the fuck? Как спря тъпата кола? Не, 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 не. Стой, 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 не се отказвай, не се отказвай. Налабо. Не, това е много кофти. Какви са тия малумни баири, бе? Боже, това къде ни върна? Давай. Това не е за Sand King, това си чисто за не знам аз какво. Бяхме толкова напред и накрая се оказахме толкова назад. Можеш ли го направиш? Давай на тука. А ти? Ти осъзнаваш ли, че от тук паднахме и от тук няма да мога да се изкачиш сега? Тук е острото. Тук знаеш кога ще успееш? Трябва да минеш от дясно по пътчето. Не, от дясно, ама как да се спи? Е, от, ама от тук по-дясно. Е, от тук някъде. Е, по това пътче трябваше да минеш. Ехе. Респаун по-добре.
И хора, това ще бъде всичко този клип, това просто е невъзможно, поне ние не успяхме да го минем, този който е пред нас го е направил, но не знайно как е успял. Ако клипът ви харесва, харесайте го, взете ми коментар и се молите за наш канал, за наистина всеки ден и Боричак с нас, ще си имаме следващия клип. Чао!